Изред хора, аз съм Буцата. В нещо вие ще видите как Данчо ни се рада да поиграем новият му мап и дали успях да го мина първи. Също така не забравяйте, че ако минете мапа 35 пъти ще получите 10 евро по PayPal. Също така до 19 май, който направи най-добро време, ще спечели 500 лева. Също в мапа има скрит бутон и който го намери първи ще спечели 10 евро. Да преминаваме към видеото. Вече се събрахме всички в мапа. Тук сме с Буцата, Бърста, Дарка, Дайса, Ивчо, Крокодила, Витата, Бърста и Зак. Момчета, тук ли сте? Да. Еголата с този ентусиазъм. Така, който от вас постави най-доброто време и мине първи мапа, ще спечели 500 лева. Върнете се! Какво правите, бе? Не е честен! Лицечовката не е честен! Къде трябва да става, бе? Девай сега! Тихо, бе, Три и като кажа 3, тръгвате. Ако някой направи фал старт, чака една секунда. 1, 2... Дай! Дай. Мога да събирате Данчо. неща, с които да минавате в мапа. Какво става, бе? Данчо, на кой каза крокодила, че да ми стол ми Ивчо, Голгъс, бегай! Опа, айде! на камбърката викат крокодила. Але който първи умре, by the way, ще е минус 5 стара. Ще има специално наказание. Камбурката на крокодила. Ще умре, гарантирам. Добре, ние се изчакваме. Вика на камбърката крокодила, бе, брат. Пак сме жика. Допусна даже. Казахте, бе. Камбурката, бе, не крокодила, бе. Как ще ги объркаш, бе? Пане, който ми го бейт на то трябва да е ще зарок. Не време, ако ми го бейта, by the way. Тичай. Ма какво взе? Ле, GG. 1000 лева. Още никой не е умрел, браво, момчета, така трябва. Сега ще го кажеш и някой че умра. То ме бута с баунсерите, кой е то сивия скин, бе? Кажи бе, брат. О, не, някой ме блокна. Ами намирисва пръст плей за тип ханака. Давай, Наско, вярвам в тебе. Бабички искам и аз ви казах, че ще ви правя пълна доминация. Лесно ми е, Абе, как никой не е умрял, какво става? А то не пише, бе. То не пише. Отдолу. Не пише. Не пише. Пише, бе, бичи. Мале, аз го селнах. И при мен нищо не пише. Поне съм ръка Не пише. Ще задминавам те, приятел. Не мога. Аз забравих мапа, нещо. Вижда ли ги тия купи долу, такова вляво, където са ви на екрана? Да, имам 100. Да. Да, аз хората не ги виждат от моята камера, бата. Мете тия купи, ако съберете 30, ви давам 10 евро по PayPal. 35. Днес за видеото, защото сте готвени, бата ви го правя на 30 за вас. И за всеки, който гледа видеото. 30 купи и ви давам 10 евро по PayPal. Само трябва да правите снимката скоро. Така. Вие на кой лево сте, бе? Че аз малко ще стана. Значи На 50. 50. Ей, дева. 35. 35. Аз май Става съм крокодила. дева. Завърши нещо. голяма потресет. Най-големей. Как ще му кажеш крокодила, бе, Дачи? Кой е първи за са? Аз. Ако мирам вече. Кой левел си? 55. Кой е аз? Това е Дайса. Ма няма той да ще вземе Берта сега. Той да събира всички. Много ясно, бе, айде, палете. Какво ще му бъдне и ще умре. Да. Mechanic of the Bulgaria Master Class. Да, впрочем, с тия парички могат да си купувате всеки неща, с които да минавате мапа по-бързо и да поставяте по-добри времена. На кое ниво сте, бе? Няма да ти кажа. Охо. Крокодила. Много ми е лесно, бе, момчета. Аз го селнах нещо. Некой ми избутал, защото от началото и всичко приключи там. А чай, бе, брат, аз пикъпвам с кроя и спама, да ги пикъпват цяло. Не се пика. Еми той Данчо е ахет от мета отдавна. Въй, Леле. кой е тигър скина, бе, брат? Кой е толкова слаб? Крокодила. Мале, що така, бе, брат? Дънди крокодила! Детра не съм играл. Карате ли ги тия КТМ-и, бе, деба, тия КТМ-и,
Длъни крокодила. А, то тук не се умирали, бе. Смисли, че О, добре, падна някой пред мене. Да, ама Диков еднака не е паднал още. Колко е сега ще падна? Да. Тук колко не къде стигаме, тури? брат. И аз. Обещавам. Дай се трябва да го уинеш, брат. Вярвам в тебе. Ама той просто ми събира стотинките, бе, брат. Брат, аз съм обаче. Не оставям. Брат, Циганин, трябва да се циганин, какво правиш? На кой лева си? Това е. На кой лева си? О, сега като взема аз. Ти може да не го видиш. Аз имам две. Аз съм Имаш изкабил едно вчера бери, лево, вече имам един още две. В visible. мене няма ядове. Те по-пред. Вие се бутайте там отзад. Читър. Колко стотинки имате, бе? 3500. Меко, ай джел, меко! О, Силна. И кочви джуна. Оле. ма защо Аз човен съм бадо 57 те джунаха ниво, всичките лапета. Толкова много харесват мапа, че искат да влезат. Кой ги имал приятели? Еба ти загубеняк. Дай се Да, да. нека ти тук всички да ги имаме, ама. Копа, бе! Мина ниво 100, бе. Аз съм на Какво? ниво 100. Да, найс ван. Ниво 100? Аз съм 64-то. Аз съм на 57-мо. Но вие сте преграндили мапа, аз имам 7 умирания. Аз ако не го спечеля, това е много тъжно между другото. Аз играм цял ден, няма как да не го спечелим, нищо съм на 60-то ниво. Аз играл от 15 дена. шаркътите, бе! Оле. Някой само ми взима монети, тя ли съм убийство. Не. Бат, много съм назад, така не бе, харесвам, това е. искам да има покреп... Аз даже дай се не го виждам. Еми на Той 120 той съм. не мога да види. Моля! Майко. Дай се не си могъл да виждаш. Това е истина. О, Това казва, бе. Кой Море, това каза? Вита море. Вита. Копеле. Аре сами аз ще лайната всички. Много е да обратно, На най-лесното кое ниво сте, бе, братлета, не мога ви намерим още. Ба, тия глави, който ги е поставил. Бате, майка му мъртва, Може би и аз. Абе! Аз и Дай, пет Виксата глави. сме ги слагали. Да. Оле, някой виждам стъпки зад мене, стигат му. Абе, много селнах, бе, защо не си купих бери тука? Не. То шорткът, братле. О, слайд. Бак слайд, бе. Кой е Юбилей ли, най-отпред? бе, Викса? Наско Кой малки. левел сте, Ма бе? бъгна мапа, бе, оправете си мапа, бе. Ти го прави това, Какво се бе. прави, бе? Аз съм много изгубен. Минаваш да е трена. А, тук има някакви където изстрелват на 360 и почваш да летиш във въздуха. Виж го, бе! Виж го, бе, Вита! Не мога, че. Това трябва да Някой го силно е пусне. до зелената стая, бе. Някой... Някой на това бери, бе, защо? Викса, защо не ме изчака, нали сме брати още? GG. Но аз спидърнах е така 15 нива. Кой го мина последен, дава по 10 евро на другите. Между другото ще мина дай се не се едно. Кринч, аз съм последен. Тък му. Ма някой ме настига, брат. Че Ти имаш ще пари. ви дам. Данчо не... Някакъв не взима колената, майка му да еба. Мале, на 100-то ниво съм почти. Айде, ще е зад кой Кой е Дай се най-отпред, на бе? кое си, дай се! На Абе, Дарка е фул фокус, 160. бе, аз дума не съм го чул така. Си го мютнал за това. Абе, това те бал до мен, майка му да еба. Добре, оле, Стига бери вижда, бе. Абе, те клановете си шедат пред лицето ми. Да, бе, Да. като някой друг ги вземе, има Защото ги лимит. опирам всичките. Стана като им приятел. И аз го познавам. Боинг. Штойнг. Тук настигам някой да го мисли. Настигам го. Бай, сега гледайте какво става. Добре, крокодил. И умрях. Това, което ме бутна, Как крокодил ще ми трябва? Аз сега се спокая с себе, че. Умрях, Това не го леле! направих. Леле, фумил. Айде, дай се и сега ще дай е се. Мале, кой е мантова тук като от... Виждам пред мен някой. Някой с FNCS скин. Спокойно, it's not over. Той мен умре. Аз съм... майко мила. Няма 10 умирания. Да се напсувам, брат. О, не, От най-добрият дедранер в България. Оле, аз Точка съм мост, най-умния. тук е Берта, тенки. Как умрях, бе? Стига, вика. Еба ти тъпия мап. Не бе, най-добрия мап БГ. Моля, гледайте се, аз съм Не. най-десна. Оп, един скок. Не. Айде, минах 30 нива. Сплитнатото дуло. Копа,
да. Съм първо за берета, брат. Купили мръсно, бе. Ей, брат, Кой е пуста мале. Знам първо за берета. Си имам Кой е на много моста? пари. 201. 180. Кой набол ли, много път? Пуста наполовина, бе, някой. Той Ивчо пак лъже, бе. Хайде, фиши, Не, бе. Джоне. Не го слушайте. Такавата, бе. Без фиши не може. Ние кроките, А той взема то целия мап фиши, бе. Може да си отворим останалата. Верно. Картон. За морски. Стига ли забед аз? Не, бе, дай се, стигаме го лига, бе. Fake biceps. Fake biceps. Fake Тихо. Той biceps. му те гледа, той с едното комо гледа долу, другото те гледа в очи. Да. Майко, А тебе ако те фанем за къдравите кичури така назадна направо. Малко умрях. Леле. Аз съм нали Ако лавия ме. баям. Тук аз Ама го той отвел, вицата затова ще е ме мине, най-лесен. бе, брат. Еми, ще мина, да. Тихи ли сте? Брат, имеджин да не сте на 123 ниво. Брат, имаджин. Бе, аз 124 съм вече. минах. Минал си, Как? хуя ми. Верно, минал си хуя ми. Няма как. Не, бе, дай съм минах, не мапа. Не си ме минал, не лъжи, бе, копеле. Аз съм на 200-ното ниво. Аз съм по FNC скиновете. Айде, бе, Точно. в мапа има 6 тайни Арго, стаи, давай. които ако намерите ще прочетете Няма място табелката за двама от нас. и ще видите какво пише на тях. Ма Данчо има проблем, че там нема табелки. Аз бех при едната и нема табелки. Ето си бил при едната. Ма какво става, бе? Какъв е толкова кум, бе? Най-хубавото да видиш каква награда те чака вътре. Ай, минаха вече. Аз съм последен между Да е другото. една ягода. GG. Последния дава 10 евро на всеки, нали сме се разбрали? О, Данчо. А, да. Давате ли? Давайте, бе. Кой е зад Ай, мен? 10 евро. Ооо, аз не съм последен. Не знам, трябва да Дайте говорите с направо менеджера. 15, бе, дайте 15. Трябва да говорите с менеджера да ще ги получите тези пари. Ай, сега трябва един месец да берем ягоди, бе. А, да. Някой Береш не като мине. трябва. Някой стигнал ли е левел от 220 вече? Се стоя, то сме ме, Аз аз съм се левел. крокодил. Аз съм 190. Обаче чувам някой. Начо, лека, брат. Айде, Дарк. Тури спешъл. Пален, Да, много ми е писах. труден О, да ме тръгна. задминава. Сега ще покажа как се минава ниво. Мазна бача. Бате, съм кой е до то 20 пред стигали. мен циганин, бе? Ели си, дай се. Ма какво правят фиши и още 10 човек по Данчо, мапа, бе? Аха! Няма да се качиш, копеле. Не! Бегай, бе! Ивчо, педерас! Не, аре, пукни сега там. Ям го. Пуквай. О, не, и този витата е тук. Дай Това не се, мога да направиш, май. дай се, живей. Трябва да го уиннеш. Кой не може, бе? Ау! Няма да го уинеш. Please. Лошо. Не, брат, как така? Не мога да правя скока. Аре, бе, Нури, какво си застанал тука, бе? Аре, бе, умирай, бе! Това е Иво. Не. О, Нури майче ме бери и и мене така като гледам. Да, доджвай ми, гядка. Браво! Не, то дай се, братле. Селнахко. Какъв съм Не циганин. ми скача. Не, купчета, бе, аре. Бъх за тебе говоря. Ман. Покъдре. Ама ментал не ми е, бе, що не ми е ментал тука? Защото не може Зато, да... брат, дай 20 Ау, не съм взел чекпоинт, аз фул селнах. Айде. О, ясно съм вземал нещо. То, дай се, братле, как ма мина. Фискор. Тихо, махнете малко да моля ви се. Оле, фокусирал се, май. Ей, Ивчо, педерас! Тама, бе. Аз не видях. Ти ще щупа монитора Ама! след малко, е. Го пречи ми да ментална, бе. Няма нищо, дай се. Кой ниво сте, бе? Абе, какво става, ей? На 159. Аз съм на 10. Ай, бе, на кой се съм? Аре, си, Ивчо. Давай! Давай! Давам! Не ми скочи. Минах Марс. Дай се, не дейдва. Става опасно Как тука. се минава този джъмп? Трети за бери, тебе. князе. О, някой стигна. Аз го селнах. Атомната централа да трябва да Да. Аз съм там. Кой? Го селнах. Ма, се мине без бери. Не. Да, Да, може, да. Може, аз го минах без бе. просто Ей, че Е, GG, аз нямам пари за бери, аз това не мога да мина без бери, брат. Да, той аз не мога. Силна! Иначе не сте достатъчно добре. Дебеле. Ман са, аз съм първи, да, аз съм. Брат, как? Не, GG, брат. Кой Мане. Аре, бе, Ивчо! Минах централата! Дебел! Не ми пречи, бе. Аре, бе, дебел! Бегай, аз съм. Как мина централата, бе, брат? Опа ми инсейн. Как я мина? Не знам.
Брат, GG, аз съм хардстък тука, брат. Сега няма и пари за бери, брат. Кой мине мапа? Тихи, не сме още. Аз ще го мина, споко. Пълно напрежение за Брат, нас. селнах. Пълно напрежение, умрях. Ей, за 2 секунди ма мина, дай са. Минахте ли, бе? Кой спечели бе, дай се ли? Да. Дай се ли спечели? Да! Е, той Да съм ми го тук, ядете гледам бъдещето, целия! нормално. Айде, Тиков е нака княза, да ми го Мълчай, бе, ядете сутаняк, целия! бе. Айде, Данчо 500 лева сега, веднага. Печели ли, верно? айде. GG. Ай, Ивчо, духай го. Ами аз викам да го таксуваме ето те. 500 лева за теб, сигурно. Ето те, Брат, добре. как се минава това тъпата централа без бери? Как се минава? Не знам, аз съм минал супер трудно. Трябва да направиш шабахти в скеско. Айде, Ивчо. Ще направиш, да. Плачкай. Ще направиш, да. Плачкай. Аз тук не мога да спусна гейм от едно и си чит на импулс. Мога ти дам. Не мога да, брат. Зак, имаш и 50 стотинки за едно бери, я купи, бе. Зак, купи бери, бе. Имаш и пари. Нямам, не мога. Аре, аз го минах. Как го мина, Вита, море? What? Не ме Ивчо, беше много успорвано, но аз победих. остава, брат. Много. Дай се, искаш ли да си удвоиш парите с рулетка? Не! Не съм хазартно зависим, приятелю, съжалявам. Може да си ги удвоиш за една секунда. Не. Мой да ги загубя за една секунда. Може да Така ги че- удвоиш обаче за една секунда. Я ще ви коя, не. Аз викам да му ги въртим. Ивчо, колко ти е времето, бе? 14.05. Моите Кой е твоето 13.59. FNCS тури. Аз съм. Не знам, а те да не ме минат скоро. Брат, до мен Аре. IGL Меко батъл обикаля. Аре, бе! Джел мекота Аре, да бе, стигнал Нури. ли бе? Е, това си ти, бе, Нури. Защото не го... Лешник. Дам, защото не си на леко слаб. Не, чил. Аз съм си е тука. На 203-то ниво, да кажем. Аз съм малко трябва да ме изчакам. Дай го дам, че е тук мога го видим. Като държиш Те са right клик клики, бе, на брат. мишката zoom in. Майко. Аз не мога да мина това. Много е трудно. Кой ще дойде? Кой е то? Ай, Джел меко ли е това? Да, и всичките, брат, фиши идват. Не, това беше камбурката, това колко ли е? Крокодила. Защо не викате крокодил? Защото Данчо така му казал интрото. Аз до сега си говоря. Виж го Данчо. Това беше кът точки, не мога да го Данчо, ти скинове нямаш ли? Нямам. Искаш ти ги? Да, не трябва да се отдадем. Ма как ме виждате, аз не ви виждам тук сега. В изхервате. Абе, как някой току-що падна от тука, бе? Еми, О, момчета, Данчо. приближавам и аз нюкам. Брат, как го срах така, бе, брат? Оле, Няма то дай са дебеля, ама изпревар. Айде. Те винаги дебелите са най-добре. Не, Данчо е най-отзад. Аре минете го, брат. Минавам. О, чакай. Е, сега го фръстра. Бе, как се кача на тази антена? Има от дередже, бата. Сега ще го покажа. От лявата Брате, страна. няма ли някой... Данчо, нямаш ли да ми купиш... Оле, джи. Ами купи фобе. Моля, ще си мато. Молим ви се, брат. Мога да ти дам 200. Кой е супер хилото? Какво стана, бе? Защо не ми ментална, бе? Те Не ми скочи! Цигайна го мина, бе. Мина ли го, бе? Май го Та мина. дам башите. Аре, играм за пари на този детран. Ти нямаш шанс, аз ще те ограбим. Аз Заклевам Аз ще се, те ограбим като куче, Заклевам като се, мачо. ще ако играм отделно. Ако играм отделно съм. Айде, и аз го минах. Еми... Кой е последен? Отделно Няма ще Всеки отделно може, вършко, всеки няма може да отделно. спечели 500 лева, ако го спидране до Аз съм добре, 12. аз съм добре, аз съм С До добре. най-доброто 19 време. бе. До 19 бе, В ти си момента, даже не да го добави накрая. В момента лидерборда е така. Бързо кликни. Дай се, брат! Честито! Ти си спечели 500 лева. Но има една ловка. За колко време успя да минеш мапа? За 13.59. Ако до 19 май някой човек успее да подобри времето ти от 13 минути и колко секунди? И 59. И 59 секунди ще ти вземе наградата. Така че и
Ходи.